Здравейте, YouTube! Аз съм Петко Колев БГ и тук при мен е... Снегма! И да. Какъв е то, бе? Прилича на мене и аз му... Чай да ти покажа Райчо, затворника до живот. Той крадя бомбони от един магазин селски и го караха затвора до живот, защото открадна 2 бомбона от селския магазин. Той то селски... Айде да почваме, че не мога, нямам време, ай. Влизай в... Ай в къщата на то, на CJ Hood. Ай. Ай, Ти имаш ли текстчър пак, бе? давай, И аз мога. колко се уе. Умрям. Килни го е, ще ни изяде. Ще ни изяде. Убиха ма. Ама аз го трепах. Браво. Аз съм много слаб. Аз се отмъстих. Аз човек цял ден тук цъкам на... се зарибих и цял ден си цъкам тук на Майнкрафт, си цъкам... Някакъв има на спаун. О, убих един. О, убил двама. Колко парички имаш? Виж с Моней. Знам, бе, брат. Не играя за първи път. Колко пари имаш, бе? И YouTube имам 112 коинс. Искам ти покажа откъде да краде малко пари, искаш ли? Как? Ще ти покажа. Айла на спаун по-бързо, че тук има големи изроди. Аз съм на CJ Hood. По-добре внимай. Защото на спауна има големи изроди. Както и Снейк. Ще ти покажа къде има дрога после. Тъй ли? Да, има и дрога. Знам. Са другирваме. Бягай, че за теб един тагони, ела тук е човек. Ало, Ти го гума. килвай, бе. Ама ти не си това, Алекс, бе. Ама бах си жената, бе, Човек, брат. що ни стреляш с автомата, бе? Какъв автомат, бе? С пиштола. Пиштола. Де я знам, бе, по-удобно ми е с това. Господи. Ами, хора, мисля Бързо това... идвай. Какво мислиш? Да затвориш, че съм почта, бе? Човек не мога да правя големи клипове, бе, брат. Какво да направя? Аре, ела ти ги правиш за една минутка, бе, човек. Аре, това да е малко по-дълъг. Човек не мога да ги кача после. Не мога Тук да съм. видя после. Направи си по-голям рам, памет ма. Ето ма, бе. Карта памет ма. Това ти ли си, бе? Да, бе, ела тук, бе. Къде? Гъм Сан Андреас. Къде? Сан Андреас. Гъм Сан Андреас. Добре, бе, не съм глух. Тук съм, бе. Абе, не съм. Човек, не съм там, бе. Не ме ли виждаш? Не съм там. Къде си чула? Ето ма, бе. Къде си? Дали на тебе има някакъв... И за тебе има Убихте. За кого ме убиваш, бе? Защото съм изрод. Хора, признава си той. Да, признавам си, аз съм честен човек. Нека тебе да лъжат, че си с някакво същество, измислено от... Не, бе, той ми е фъра, не го би, бе! Няма го биш, Добре, бе. Гангстер такъв. Аре, бе, гангстърче. Убих твоето гангстерче. Ой, ние сме банда гангстери, бе. Дай... направя аз, бе. Къде си пак, бе? CJ Hood съм, ма! За ко си там, ма? Защото съм изрод. Добре, идваш ли сега, че продам друга или не? Къде си, бе? CJ Hood, най! Аз тук знам където има. Защото си мишка. Това беше яко. Защото си... Не, бе, по-яко. Защото си бананче. Както и казват Атанас Колев от X Factor, ще взем един банан и ще ми се оправи всичко. И да, хора, това ще бъде от клипът. Бу-бу-бу-бу-бу. И много...